Образователната ни система се нуждае от промяна. Тази промяна, според мен и надявам се според доста други хора в България, трябва да е фундаментална. Но каква точно? Какво искаме от образователната система? За да стане някаква промяна, ние трябва да изкажем нашите изисквания към нея. Очевидно е също, че образованието има пряко отношение към бъдещето на обществото. Защото каквото учим децата си сега, такова ще бъде обществото, когато те ни наследят. Какво бъдещо общество искаме? Но то не зависи само от нашата воля. Зависи от много други фактори, върху които ние нямаме или почти нямаме влияние. Последните две години изпитваме това на гърба си с световните кризи. Тоест, нашето общество може да се развие по най-различни начини. Добре е да си представим какви са тези възможни сценарии. И как можем да реагираме в различни сценарии за развитие на света около нас. От друга страна, как можем да придвижим обществото си в желана посока, в осъществяване на желани сценарии за бъдещето. Каква визия искаме за обществото ни в бъдеще? За да се осъществи една визия, са необходими множество от системни двигатели, различни фактори, които влияят върху това как работи обществото. Следователно, трябва да намерим тези фактори и тяхното взаимодействие, които водят до желаната визия. Трябва да намерим система. И след това трябва да се запитаме, а какви стратегии са необходими, за да се задвижат тези фактори в определената посока, да се усилват взаимно и да реализират съответната визия. От тук, очевидно, един от тези фактори е образователната система. И ако искаме да изградим правилни стратегии за нейната фундаментална промяна, преди всичко трябва да видим, да провидим бъдещето на обществото си. Това е целта на гражданското движение «Диалог за бъдещето». Какво направихме за една година? Първо разбрахме, че съществува това движение «Диалог за бъдещето». То далеч не се организира само от мен. Някои от лекторите, които са тук, също участват в него. Ще видите колко организации са се събрали, за да започнем наистина да осъществяваме тази промяна. Направихме една конференция, на която не просто лектори се изказваха, а се организираха около 15 групи за осъществяване на истински граждански диалог. И резултатът от тази конференция са въпросите, ето го списъка тук, въпросите, по които трябва да обсъждаме, за да разберем какво е бъдещето на обществото ни и каква бъдеща образователна система искаме. Моята покана към вас е да участвате активно в обсъждането на тези въпроси. Паралелно с този процес, разбира се, са необходими реални действия, които знаем в момента. И това е организацията, която се нарича Институт за прогресивно образование. Тя вече втора година развива един проект за внедряване на иновативна система за преподаване по математика, казва се JumpMath. Сега около 40 български училища в цялата страна започват да използват тази система, като резултатът е, че всички деца стават ентусиазирани за учене и като следствие стават отличници по математика. Включително и тези, които са започвали с двойки в началото на годината. Повече през ноември. Благодаря.